Доктор Караджов, хайде да си поговорим малко за идеологии. Едно много съвременно явление, което се опитва така да създаде нови хора. Има ли добри идеологии днес? Не знам. Мисля, че ще стане ясно след много години. След много десетки години. Човечеството се намира в някаква така много странна фаза от развитието си. Тия резки демографски промени са търсения и така нататък, че аз това по-скоро се старая да избягвам крайностите или, както казваше председателя Мао, или Дън Сяопин, това е стара китайска поговорка, нали? Да не се интересувам толкова дали котката е черна, бяла или оранжева, а дали може да лови мишки. Това е Дън Сяопин, 77 година, като обяснява, ние си оставаме комунисти, ама свободен пазар, малко като Ленин с НЕП. Си мисля, че в момента просто трябва от всякъде да вземаме това, което върши работа. Под върши работа аз винаги имам предвид и в дългосрочна перспектива не прави проблеми. Защото това, което в момента ти върши работа, след време може да ти създава много сериозни проблеми. Например, да вземем Китай. Китай, пак благодарение на другаря Дън Сяопин, въвеха политиката на едно дете. Едно дете, значи няма да храниш 5-6 деца, забогатяваш. Минаха 50 години и тези деца вече са пенсионери. Трябва да ги храним, пирамидата е обърната. Да, там е Китай в момента, т.е. последните 2 години, има най-резкия спад в раждаемостта, зафиксиран в човешката история. Някога. Да. И вече не е Китай най-многолюдната държава, а Индия. Това се случи в рамките на нашия живот. Кой ще плаща пенсиите на китайците след 5 години, след 10 години, след 20? Не знам. Още повече там пак на някакъв сталинизъм отива. Тях винаги си е влечало едно по-колективистко, конфуцианско мислене. Проблема на Китай е, че историята му е много циклична. Имаш империя, след това империята се разлага от евнусите в миналото, т.е. от бюрокрацията, варварите влизат, установяват нови династии, Китай се освобождава или някой от варварите се китаизира достатъчно, възстановява империята и това е от как има някаква, що годе писана история от 3000 кусор години в Китай. Добре, защо там идеологиите се пречупват така? Защо китайския комунизъм е толкова по-различен от европейския? И съответно от американски, защото и американски комунизъм има. Много теории има изписани по въпроса. Като започнем от това, че те са лишени в значителна степен от тази директна агресивност на европееца. Всички твърде буйни са ги пращали веднага, образно казано, на монголската граница се бият с варварите, където са заминавали. Тоест, ако погледнете Китай, там генетично има едно такова съчетание там D4R7, което практически гарантира, че човек ще бъде много импулсивен и рано или късно ще го обявят за социопат. Там малко на Евгеника ми мирише. Това е една ляво-дясна идея. Ето, тук е проблема с идеологиите. Това е идеята за ген-културна коеволюция, за която аз научих от един френски антрополог, за когото в Уикипедия пише, че е крайно десен. Той естествено не е крайно десен и на всичко отгоре идеята на великия ляв мислител Клод Леви-Строс. Тоест, преди половин век идеята е била лява. Сега някой решава, че е крайно дясна, но такива неща се случват. Ясно е, че
биологичната и културната еволюция в дългосрочен план играят някак заедно. Защото когато безкрайно време изхвърляш непослушните на монголската граница да ги убият варварите, обществото започва да затвърждава тая култура на конформизъм, например, на вертикално послушание на властите. Естествено, се получава малко по-различно общество от европейското. Примерно, убийствата в Китай са различни, говоря за битовите убийства, са по стил различни от европейските, от западните. Там има много повече отрова, има такива подмолни начини, а не открито агресивни. Тоест, има някаква такава разлика. Друг е въпрос на къде ще се развива, защото има нещо, което много хора не разбират. Една такава промяна в културата и дори в гените може да стане буквално за век-два. И все пак, ако броим двата центъра на цивилизацията, Европа и Китай, ние сме се развили по много различни начини. Защо? На дадена земя ти можеш да гледаш или ориз, или някаква друга земеделска култура, или друга земеделска култура и животни. В Европа сме избрали да ядем и месо, и нещо друго, и съответно изхранваме много по-малко хора. Това обяснява защо в далечна Азия има толкова вегетарианци, защото иначе няма как да има такова население. Но подобно земеделско общество изисква много сериозна иерархия. Там някой трябва задължително да полива ориза, трябва да го събира, докато в Европа ти просто си гледаш кравите. Да. Специално това е мокри ориз. Аз съм чел изследвания, че докато се гледат такива видове ориз, които може да ги сееш по баирите и да го напоява дъжда, той дава ниски добиви. Те са били подвижни, индивидуалистични общества. В момента, в който всички сядат върху блатото, подравняват го и започват да правят 5 пъти повече добив, трябва някой да въвежда ред. Трябва някой да казва кога пускаме водата тук, кога я спираме и пускаме на следващия. Тоест, ето го пак, обществото е свързано с екологията и икономиката. Тоест можем да кажем, че идеологията не е толкова модерно нещо, колкото е нещо работещо. Да, всяко общество рано или късно трябва да се изработи някаква идеология, която криво-ляво да му върши работа на него, в неговите условия, а ако не успее, просто загива. Идва съвсемто общество, което се е организирало по-добре. Каква е нашата идеология днес? Ако вярваме така на предсказанията от 90-те години, например на Франсис Фукуяма, който тогава беше супер звездата, свърши студената война и глобалният либерализъм ще победи навсякъде до няколко години. Въпросът не беше тогава дали, а кога? Сега каква е идеологията ни? 35 години по-късно. Не знам, за мен в момента сме в някакъв, как да го кажа, идеологически хаос. Обществото адски бързо се променя. Просто ние сме най-бързо променящото се общество в историята. Значи демографията, информационните технологии, изведнъж изкачането на огромно количество хора, не много образовани и така нататък, които преди това просто нямаха начин да изразяват мнение. Нямаше механизми, по които тези хора да изразяват мнение. В момента виждаме, социалните мрежи са пълни и с много умни, но и с страшно много глупости. И не зная какво може да се направи. По-скоро от този хаос нещо ще изкристализира. Но искам да дам един пример за това колко плодотворно може да кажем, общуването между хора с съвършено различна основа. И за това ще се върна малко на съвсем началото на разговора ни.
двама души. Алберт Хофман, швейцарски химик, който измисля ЛСД. Той, между другото, измислил едни полезни хапчета против главоболия и препарати за свиване на матката след раждане. Не е само ЛСД. ЛСД е щастлив инцидент, между другото. Да. Аз бях изумен, когато се оказа, че той е много дългогодишен приятел на Ернст Юнгер. Фашистския мракобес, както беше обявен 50 години след войната Юнгер. Нали? Безкрайно време никой не го издаваше. Така да се каже, реабилитираха го френския и германския президент буквално преди 10-15 години. Те са си писали, имат огромна кореспонденция, в която си говорили за култура, за политика, за митология, за наркотици, разбира се, защото Юнгер на млади години така е участвал в доста експерименти с нови тогава дроги, които са появявали. И човек си казва, Божико, колко различни са тези хора. А се оказа, че те десетки години са си общували, предимно писмено, но изключително пълноценно. С много различен политически бекграунд, както се казва сега. Си кажеш, не мога да кажа не искам този или не искам този. Те и двамата са много умни. Добре, ние по-рано заговорихме за, за промените в обществото, към които хората не успяват да се адаптират. Защото ние като вид не сме толкова адаптивни. Всичките тези промени водят до какво? До стрес, до депресии, до чувство, че може би ще загубиш работата си, семейството си, дома си. Можем ли да кажем, че има ръст на подобни депресии, които пък карат много хора да посегнат към наркотиците като бягство? Най-вероятно, но по-скоро на пристъпи. В момента е излишно да кажем, че и в Украйна и в Русия, особено в армията, си употреба на наркотици си има. Първо, по команда трябва да вземеш стимуланти, слагат хапче в устата, с което всеки говори, че другите го правят, но истина, че в Втората световна война това е рутинна практика, не преди всяка атака, разбира се, но достатъчно често за определени типове войници. Второто е, че след това трябва да улабиш нервата, както се казва. Тоест, или ще се напиеш, или ще пушиш една трева, или ще пиеш някакви други хапчета, за да победиш стреса. По-скоро така, на точки, където има изострени социални, военни и така нататък конфликти, е много вероятно да има пик на употребата. Когато аз бях дете, причината да не бъда записан в едно училище, а в друго беше, че когато майка ми отишла да ме записва, в двора имало рояк с принцовки, група младежи, които са така употребявали. Като че ли 90-те беше пика на хероина, на тези най-тежките наркотици в България. Сега някакси по-отслабна. Но как можем да ги победим? Ние си говорихме за даването на цел, за... Може ли четенето да помогне на човек, който има някаква такава зависимост? Според мен всичко, което предизвиква у него интерес, би могло да помогне. Защото зависимостта, тя не е сама по себе си. Тя е алтернатива на някакви други работи. Ако намериш нещо друго, което ти доставя някакви нови усещания, то зависимостта остава някак по-назаден план. Първото е, че удоволствието от четенето отделя същия допамин там в нуклеуса акумбенс в мозъка, който и дрогата. И в крайна сметка аз си мисля, че
след като ни засипва толкова много безсмислена информация, четенето на нещо смислено на мен поне ми доставя искрено удоволствие. Аз винаги съм си мислил за двете големи антиутопии на 20 век, 1984 и прекрасния нов свят. Ние като че повече живеем във втората, защото наистина сме засипани от некачествена информация. В момента най-популярният сайт и приложение в света е TikTok, китайското приложение, което е 30-секунден клип, е дълъг там. Това ти убива рецепторите, невроните, това ти убива фокуса. Ти как да гледаш 4-часов филм на Куросава, като мога да гледаш 20 секунди клипче. Това също е вид пристрастяване към краткотрайното, към цветното. Да, и не е случайно, че в Китай TikTok е много рязко ограничен в сравнение с това, и различен. Което... Да. Различен. В китайския TikTok, например, се показват деца, които помагат на баба да пресче улицата, спасяват коте. Не, такива, бъди добър гражданин. Докато при нас е. Не, в крайна сметка, колкото и да се смеем на това дете помага на баба или спасява коте. Защото в крайна сметка това са нормални неща. Ние защо не го правим? Не зная. Аз се чудя защо не го правим. Да, ето идват сега, всяка година излизат нови и нови пълнолетни хора. Хора, които са родени и отраснали в Република България. И някакси нашата образователна система не просто, че не решава проблемите, ами като че ли добавя нови. Аз знам за хора, които завършват училище 12 години, не са чели книги. Те не могат да пишат на български. 12 години той е ходил на училище, взела оценка, завършва класа и не може да пише на български. Какво прави този човек? Той е вече пълнолетен. Ами, според мен тук трябва да има някакво връщане назад, когато образованието е право, но да получаваш същите оценки като онзи, който чете, не е право. А в момента ситуацията айде всички наред. Всички завършват. Аз не съм чул някой да е повтарял клас. Се случва се от време на време. Но адски рядко. От една страна има адски много информация, т.е. ако сравня с аз, когато съм бил ученик, разликата е между небето и земята. От друга страна, хората просто не могат да търсят информация. Вие като прямо влезете в някоя книжарница физическа, харесват ли ви заглавията, които ги има там? Много крещящи станаха. Всичко някак такова, като не знам, като за хора с много ниска умствена чувствителност, които трябва да само с нещо бомбастично да ги хванеш. Но това е проблем въобще на медиите по света. Примерно тежките медии там едновременно, независимо от политическата ориентация, но там Таймс, Ню Йорк Таймс, Нюзвик, не знам си какво, те поддържаха някакъв стил, изискваш се някакво ниво, човек да си поддържа интелекта, обща култура и така нататък, за да може да ги четеш. В момента всичко е направено като за, не знам... Масовия читател. Като за най-лошия масов читател. Да, това разширява контингента на таргетната група, но в крайна сметка по този начин започваш да отвръщаваш точно тия, които най-ефективно биха могли да четат и да осмислят това, което са прочели. В предварителния разговор споменахме така много популярната българска авторка Розмари Демео. Вие направихте едно предложение. Какво друго да чете човек? Дали бихте го споделил пак? Книгите на Димитър Маринов за българските обичаи. Там всичко е написано автентично. Хората са ходили по селата, разпитвали се старците, вместо да се измислят. И аз като дойде някой празник, от време на време вкъщи викам на жена ми, видим сега днес какво трябва да правим. Брат, къде може да се купа тази книга?
Не знам, аз съм си я купил от книжарница. От книжарница. Има я. Със сигурност човек, ако влезе там в някой интернет продавалник, все някой ще я продава. Ама, аз съм забелязал, че има голям проблем с някои книги, особено на български език. Ти търсиш книгата и от нея има, дори в тези специализирани сайта има 2 бройки, примерно. Нали, тези книги, че ли не са толкова четени? Ами не са въпрос на маркетинг. Сега, примерно, това Министерство на културата би могло, примерно, да спретне едни такива кампанийки. Деца века, някой ще издаде книгата, ти му помогни, за да могат хората да я продадат, защото това е книга, която е за мен е съвършено. Аз живея на тая земя и, примерно, като съм си купувал разни византийски хроники, те са все такива, в които става дума за България. Гиби. Там Така да рече, Лъв дякон ли ще бъде, нали, който спомена за някаква епоха или това еди кой си, който пак спомена. И по същия начин съм си купил тази книга. Трябва да знам какви са тия обичаи тук. Ние може да не ги спазваме всичките и то е съвършено невъзможно, защото там има много регионални такива разлики, но човек вижда колко разнообразен е бил живота даже в онова време, когато хората са живеели бедно, така примитивно, би казал един млад човек, нали? Във всичко те са успявали да си усложнят живота и да го направят по-интересен. Благодаря ви много, доктор Караджов. Мисля, че стана хубав разговор. Бях споменати много личности и книги. Благодаря ви, че гледахте епизода на подкаста Словоред и останете до следващите участия.